Добре дошли отново в студиото на темите. Големите енергийни проекти са свързани с привличането на огромни ресурси навсякъде по света. А когато в една по-малка икономика, като нашата, например, те неминуемо попадат в центъра на обществената дискусия, защото сме енергийно зависими от Русия и до ден днешен. Съществуват мнения, че България не трябва да излиза от енергийната карта в региона, а сегашният момент е именно такъв. Но има и друга гледна точка, че преди да се стигне до каквото и да е решение, ние трябва да имаме ясна позиция по основните енергийни приоритети на страната за следващите години. Тук обаче единно мнение на експерти и политици няма. Във втората част на темите днес ще ви представя мнението на Руслан Стефанов, директор на икономическата програма към Центъра за изследване на демокрацията. Господин Стефанов, енергийните теми в последните две седмици са в центъра на обществения дебат. Това стана след посещението последователно на президента на републиката господин Румен Радев и след това на правителствената делегация начело с премиера Бойко Борисов в Москва. Но все пак да започнем с АЕЦ Белене, проекта, който ту бе възобновяван, ту спиран и така до ден днешен. Към днешна дата ние имаме оборудване, което трябваше да заплатим на руската страна за 1 200 000 000 долара, изхарчени средства за лицензии, за площадки и така нататък, близо 3 милиарда лева са изхарчени. От друга страна имаме позицията на доста икономисти, енергийни експерти, които казват, че този, да кажем, проект до този момент не може да се реализира. Вашето мнение какво е? Първо, когато говорим за, въобще за енергийните теми, това, което винаги е правил впечатление за България и винаги ни е притеснявало най-много, това е начина на управление на българската енергетика и изходните позиции, от които тръгваме. И посещението на президента Радев, и посещението на премиера Борисов в Москва отново спазиха една традиция. Тя е, първо не знаем защо се случиха, защо станаха сега и какви са дългосрочните цели на България. Т.е. коя е политиката, която ние защитаваме, коя е енергийната сигурност на България и кои проблеми решаваме чрез, например, рестартирането на Белене или чрез искането за газови доставки, непременно да минават, да има транзит през България. Това ме навежда мисълта да ви върна малко назад към предишното стартиране на Белене и на Южен поток, които отново показваха същите проблеми. И те са в много сериозен противовес на това, което виждаме в една Унгария, защото много често се дава за пример. Значи там, каквото и както да говорим, има ясна стратегия за заместване на ядрени мощности с ядрени и това е много ясно разписано във времето и тази позиция устоявана в продължение на много дълги години. При България няма такава яснота. Между другото, тази яснота не личи и от доклада на министър Петкова до парламента, с който се иска на практика размразяване на проекта Белене. И всъщност това е притеснително за българските граждани. Значи на практика нас отново ни молят да подпишем един празен чек, където вероятността да се случи пак като преди, т.е. ние да покрием разходите като данъкоплатци, не само като потребители, е много висока. Аз бих определил на над 90%, просто защото е много малка вероятността да очакваме нещо различно да се случи, ако правим всеки път едно и също нещо. Нека поясна. Като енергийна сигурност, България има три ключови елемента, които ние сме анализирали в европейска перспектива и българското правителство е предоставило в Европа като наши приоритети. Номер едно, това е цената. Тоест, тези проекти водят ли до запазване на сегашните ценови равнища или спадането им? Отговор на този въпрос е недвусмислен. Значи, всяка нова мощност е по-скъп от старите съществуващи. Тоест, ще имаме повишаване на ценовите равнища. Не ни казват с колко, как, кога и до какви равнища. Тоест, едва ли сега може да се направи такава калкулация? Разбира се, че може. Ако могат да го направят финландци, унгарци и британци, дори в момента го правят китайци, разбира се, турци и руснаци, ясно е, че ние бихме могли да можем да го направим. Но това, което виждаме в доклада на министър Петкова, например, е, че няма такава калкулация. Тоест, със сигурност ние трябва да кажем или можем да направим някакви допускания. Да кажем, цената може да бъде между толкова и толкова и тогава да видим при един случай и при другия случай. Но тя при всички случаи ще бъде по-висока от тази, която в момента съществува. Това е едното. Тоест, като говорим
енергийна сигурност на България, първо цените. Второ, на второ място, това е газовата диверсификация на България. Това е вторият голям проблем, в който страната се връща. Големият проблем на България е, че плаща много високи цени, плаща ги в миналото и задържа развитието, газовото си развитие. Тя е една от страните с най-малко газово потребление, именно поради това, че винаги има един доставчик. А мисля, че достатъчно дълго сме живяли на този свят, исторически погледнато, когато сме били в един блок с Русия, като част от Варшавския договор и от СИВ, да знаем, че дори и тогава не е имало такова нещо като безплатен обяд. Тоест, ние сме си плащали за доставките. От тази гледна точка, или пък, ако искаме да вземем сегашен пример, по същия начин за така наречените частни инвестиции, за така наречените американски централи. Тоест, ясно е, че инвеститорите искат да получават своите средства. Тоест, неразумно е да очакваме, че ако имаме един доставчик, той поради някакви причини би намалил тези доставки. Тоест, не решаваме и този втори най-голям проблем на българската енергетика. Третият голям проблем на българската енергетика е енергийна ефективност. В крайна сметка, за да резюмирам тези начални думи, които говорим, липсата на дефинирана национална политика за енергийна сигурност, липсата на ясни критерии за това кое е добро и кое е лошо, ни прави уязвими при преговори с било то съюзници, било то партньори или било то така, опоненти на международната сцена. От тук насетне не става ясно какво точно преследва българската политика и това е големия проблем. Защото всички остава едно неприятно усещане, че всъщност това са проекти на едни елити, които искат просто да напълнят следващите партийни касички, както това се случи в миналото. Много е неприятно, разбира се, да виждаме и в доклада на министър Петкова, че се говори за отговорност и за такава понесена отговорност при положение, че за предишните изхарчени милиарди, за които бяха открити толкова вопиющи нередности, няма все още нито един наказан. Напротив, тези, които се очаква евентуално да изпълняват един такъв нов проект. И отново се говори за български бизнес, че той ще има в съживяване на регионите. Въобще неща, които нямат нищо общо с практическата реализация. Нека видим в момента къде е АЕЦ Козлодуй, в най-неразвития български регион. Какво говори това? Не е въпросът в ядрената енергетика. Не е въпросът да изкарчиш едни 10 милиарда на едно място. Въпросът е да развиеш местните общности, местните малки и средни предприятия, местните по-големи предприятия, които влезнат в устойчиви вериги. Пръскането само на средства на едно място не позволява, не води до растеж и развитие на регионите. И в крайна сметка, когато след време отново погледнем, както се случва в момента, обсъждаме средствата от Европейския съюз. Да, прекрасно, че България ще има увеличение на средствата от Европейския съюз, но от друга страна това говори само едно. България на практика е в позицията на губещата от гледна точка на икономическо развитие, тъй като българските региони се отдалечават от европейските, за разлика от Полша, Чехия и Унгария. Все пак да ви върна към това, което казва министър Петкова. Ние имаме едно наследство от тези 3 милиарда, за които аз споменах, и ние по някакъв начин трябва да намерим реализация на това оборудване, което сме закупили така или иначе, чрез съдебното решение на арбитража. От друга страна имаме лицензии, похарчени пари за площадката, за увоз и така нататък. Има три варианта. Или да се строи АЕЦ Белене, или да продадем оборудването, или накрая да го дадем на скрап. И затова може би трябва да поясним, че един от трите варианта може би трябва да се избере и от тук нататък да се тръгне по него. Някой вече оприличи това поведение горе-долу като на зависим човек, т.е. който смята, че след като съм инвестирал 3 милиарда, сега трябва да дам още 7, 8 или 10, защото между другото отвеждаща и така инфраструктура няма. Но отново да се върна това каква е политиката на България. Значи ние вече сме дали едни числа на Брюксел. Брюксел сложи тези числа в моделите, които има, които българското правителство се съгласило. Те са от български експерти, подготвени отново от Българското министерство на енергетиката, и там ясно е записано. Те са публични. Има едни огромни статистически данни, доклади, които са публични в Брюксел, които всеки може да прочете, че до 2047 или 2050 година, когато изтича полезната дейност на първия, на един пети реактор на Козлодуй, България няма да има нужда от
втора мощност, тогава ще има евентуално нужда от една заместваща, както е в случая в Унгария. Въпросът сега е, как стана така, че между този доклад, който Брюксел извади в края на 2016 година и 2018, нещата толкова се промениха, че изведнъж ние започваме да говорим за такива огромни инвестиции. Отново казвам, това са наистина огромни инвестиции за размерите на България. Също така, трябва да си зададем въпроса, който не е зададен. Може ли българската държава да защити интереса си в един бъдещ такъв проект? Човек е хубаво да се огледа. В момента в Европа се строят, ако изключим ПАКШ, който още не е започна, се строят три големи централи. Едната е в Окилото в Финландия, между другото тя влиза в експлоатация другата година, с 10 години закъснение и над, мисля, че 3 или 4 милиарда оскъпяване. Другата е в Франция, Фланвил, също с много пресрочване на срока. И третата е в Хинкли, който започва да се строи сега. Фланвил също влиза в експлоатация до година. При всички тези случаи има различни искове съдебни, на стоеност от между 400-500 милиона и 1 милиард. Горе-долу това, което вече платихме. Можем ли в бъдеще си позволим, ако наистина толкова не можем да платим ни 600 милиона, да ги платим пак, защото те отново ще изникнат? Надали някой се съмнява, гледайки историята, например, на приватизацията в България или на... нека си спомним Кремиковци, колко пъти го платихме с надеждата, че продавайки го на поредния инвеститор за 1 евро, някакси поне задълженията към държавата ще изчезнат. Или на БДЖ. Не бива да се събуждаваме, е много притеснително, че българското правителство го прави и се опитва да убеди българското общество, че България може да управлява такъв проект. И че една по принцип компания в фалит, каквато е НЕК и беше, и която беше спасена единствено чрез законови похвати, т.е. от Народното събрание на практика, ако вложим още средства вътре, някакси те ще започнат да се възстановяват. И добре, но тук все пак правителството казва, това ще бъде проект на пазарен принцип, НЕК няма да влиза, ще се една проектна компания, инвеститора ще си поеме риск. Поне такива са очакванията от китайски инвеститор, за който се говори. Аз до сега не съм видял китайски инвеститор, който не поиска държавни гаранции. Просто начинът на функциониране на китайските инвеститори е такъв. И разбира се, когато пък те си поемат риска, съответно не участват български компании. Защо да участват български компании? Тоест, цялата наивност е наистина в известен смисъл влудяваща. Тоест, идеята, че някой от някъде ще дойде, ще вложи едни наистина огромни, колосални средства и в същото време ще развива българските региони, е или вопиещ непрофесионализъм, или вопиеща некомпетентност, или злонамереност. По друг начин, наистина трудно да си го обясним. От друга страна, нека погледнем кои са играчите в една така сделка. Не бива да се заблуждаваме, че Европейския съюз няма да играе роля в тази сделка и всъщност там е големият проблем за България, както се появи и миналия път. И в Южен поток, и в Белене, проблемът не е в това, че има изобщо Европа или Европейска комисия. Проблемът е, че България се подписва под тези правила да спазва конкуренцията, да покани всички европейски компании за участие. Значи, когато отворите пазара за строеж на АЕЦ Белене, там ще могат да участват всички европейски компании. Много е малка вероятността български компании да могат да се преборят, ако правилата са честни. И в това е цялата драма. Разбирате ли, че ако се остави отворен пазар, то тогава няма български компании, които да са строили атомни централи. Просто няма такива. Тогава няма да важи идеята за развитие на българските региони. И от друга страна, не може да строите проект като Южен поток и отново да не го отворите за тези компании, да посочите една конкретна българска компания, да изберете по конкретен начин, чрез един нагласен търг, както беше и при Белене първия път, рестарта 2004-та и съответно при Южен поток. Тоест от тази гледна точка наистина мисля, че достатъчно изговорихме, за да се връщам отново в тези така 1001 нощ, бих я рекал. Поговорим и за това, което всички коментират, че след срещата на Борисов с Путин има само една принципна договорка. За сега нищо конкретно няма, да има отклонение от втората тръба на Турски поток директно към България.
Някои от вашите колеги и експерти поставят под съмнение изобщо бъдещето на такъв проект и възможно ли е тук да пристигнат едни 15 милиарда кубични метра газ, където ние нямаме връзка с страни от Западна Европа, за където ние ще ги разпределяме и ще ги транзитираме? Първо, няма такава договорка. Т.е. това стана ясно, че и мисля, че беше ясно още от пресконференцията, нямаше нужда говорителя Песков да изяснява тази фактическа ситуация. Много заблуждаващо е, ако някой си мисли, че въобще някога България определяла откъде и как трябва да минават тръбите на Газпром. Това винаги е било едностранно поведение от страна на Русия. И разбира се, желанието на българските политици да изглеждат като балансиори, като влияещи е, може би разбираемо от гледна точка печелене на гласове, но е много съмнително от гледна точка на реална енергийна политика. България е прекалено малка и винаги е поемала резултатите от решенията на Газпром и на Русия. Големият успех за България беше на практика решението за договорка между Европейската комисия и Газпром, с което на практика Газпром след 10 години работа на Европейската комисия признава, че ще спазва правилата на Еврокомисията и на практика България, българските потребители ще могат да получат ефтин газ, който влиза от друга от Европа или това количество, което влезе в България, ще можем да го препродадем в случай, че не го използваме цялото. Ако си спомняте случая с Украина, значи ние си плащахме редовно и въпреки това останахме без газ по средата на зимата. Не бяхме виновни ние, но така или иначе трябваше нашия премиер да ходи в Москва да се моли да тръгне отново газа поради някакви причини, неясни защо. Когато Южен поток не се случи, отново не бяхме виновни ние. Единствената, може би, единствения проблем, който се виждаше, е, че България се опитваше отчайващо да избегне някакси правилата, под които сама се подписва в Брюксел, като направи непрозрачни търгове за Южен поток и съответно се опита да го представи като интерконектор между българската и руската система. Но президента Путин го спря от Истанбул. И отново българската страна беше търсена нито като партньор, нито беше разглеждана като такъв. Тоест, мисля, че достатъчно сме виждали през годините, между другото и човек, ако погледна назад исторически, и сега, за да продължаваме да се заблуждаваме, че по някакъв начин България би могла да определи както руската енергийна политика, така разбира се и европейската такава. По-скоро, разбира се, България има по-голяма вероятност да повлияе на европейската, отколкото на руската. И все пак не гледаме ли нашия национален интерес, така че да не загубим този транзит, който през 2019 година всички казват, че от Украина няма да тече към Румъния и България природен газ, който ние транзитирахме за Турция, Гърция и Македония. Аз винаги в такива случаи обичам един въпрос. Съветвам ви, когато, примерно, правите допитвания до хората или говорите с хората, винаги да питате, знаете ли къде отиват в момента транзитните такси, какво получаваме точно от тези транзитни такси. Защото поне за мен, за българските, като български потребител, аз не съм видял да има някаква изгода от тези такси, които и в момента получаваме. Значи ние получаваме едни 100 милиона долара годишно, които би трябвало с натрупване за последните 10 години да са 1 милиард. И къде е този милиард? Някой знае ли как е инвестиран? Защо е инвестиран там? С какво е намалил цената на газа за нас? Какво е помогнал газа да се разпространи в България? Как е помогнал конкуренцията на газ в България да се развие? Как сме заместили въглищите и дървата или сме помогнали на енергийно бедните семейства, които са над 30% и още 60% горят дърва и въглища? Това са въпросите, които трябва да обсъждаме. Загубата на един или друг, пак се опитвам да обясня, загубата на един или друг транзит не зависи от България. Ако България е ясно, абсолютно ясно е най-изгодната, най-пряката, най-логичната връзка на руски газ до Балканите и до Централна Европа, ако искат да минат през Черно море. И това е повече от ясно. Това е ясно, разбира се, и на Газпром. Ако Газпром обаче иска поради някаква причина или руското ръководство да накаже България, да покаже, че тези имат решенията и реши да вложи допълнителни средства, които разбира се са неефективни, да си вкара всички тръби в друг така стратегически противник, какъвто е Турция,
то това си е лично техен проблем. Не виждам защо България трябва да прави някакви допълнителни инвестиции или допълнителни опити, които в крайна сметка няма как да промениш решението на едно от чуждо правителство на практика, в което дори не си в някакъв съюз, т.е. нямаш някакви механизми, по които да повлияеш. България многократно заяви, че би се радвала този газ да идва тук, че е подготвил съответните правила, че ако се спазват тези правила, разбира се, добре дошъл всеки инвеститор. От тази гледна точка, мисля, че не си струва да се опитваме да полагаме такива усилия. Нещо повече, че в миналото се вижда, че един такъв транзит не носи добро на страните. Украина беше най-големият транзитьор на руски газ. Не е стабилна страна. Не е добре. Не ми изглежда много хубаво и приятно да си транзитьор на газ, колкото и да се опитват да ни обещават в това. Благодаря ви за тази разговор. Благодаря аз.